А всъщност, Кристияне, какви са главните причини за миграцията? Благодаря, че попитам. Генералните причини са... Здравейте, ние сме канал 4, това е рубриката «Що е то?», аз съм Владо, а с мен е Крис и днес ще си говорим за миграцията и каква е всъщност ролята на мигрантите в нашето общество. Но преди да започнем, Кристияне, какво е думата мигрант? Това е човек, който се преселва от едно населено място в друго. Или в ситуацията, в която ние ще говорим, от една страна в друга. Като има две неща. Емигрант, което е спрямо напуснатата държава и емигрант спрямо приемащата държава. Много важна подробност, която няма да засегнем в този епизод, нека да чуем адвокат Диана Радослава, с която направихме интервю по темата. Какво има да каже тя? Знаеме за, за себе. По-големи огнища на конфликти, които стават а, по света, и голяма част от а, големите бройки от хора, които са идвали в България имам предвид а, времето на войната в Сирия и последващата миграционна вълна, 2015, 2013, 2016 година, а, след това войната в Украина, съвсем скорошната пак а, голямата вълна. А, в такива моменти ние ги приемаме тези хора и а, първата реакция винаги е била и по време на сирийската криза и на украинската криза. Първата реакция в гражданския сектор, в обществото ни, беше готовно за прием. Поради изключително ограничения държавен капацитет, реално неправителствения и гражданския сектор бяха тези, които отвориха кризисните центрове, които отвориха домовете си, които откриха банкови сметки и по времето на сирийската криза, и по времето на украинската криза. Сега, дали сме готови за, за зряла интеграция? За това ние като да функционираме не кризисно, а като а, зре, а, зряло демократично европейско общество. А, тук, тук, въпросите и слабостите са много повече. А, за съжаление, и тук и ние се проваляме. А, чисто статистически, само да кажа, че България години наред в международните доклади е с нулева, а, нулева статистика за интеграция. Няма интеграция в България. Какво значи това? Няма бюджет. Тоест няма целенасочена държавна политика, която да а, инвестира а, в интеграцията. А, има така едно усещане, че ние сме транзитна държава, така или иначе през нас само минават и заминават. Няма какво толкова да инвестираме в това, да израждаме система за преподаване на български язик. Това е първата крачка, нали, да нашия език да бъде достъпен за тези чужденци, да ни говориме после за а, вече достъпа до пандемията, пазара на труда, който да е улеснен, след това вече достъпа до различните услуги, които да са лесно достъпни, достъпа до професионална реализация, квалификация, признаване на дипломи, откриването на банкова сметка, как чужденец открива банкова сметка. Тук нали, те са съвсем така практични неща. Влади, ти какъв мислиш, че е реалният полит... проблем с миграцията като цяло? Не само в Европа, но и в държавата. Ако имахме политика, която от момента, в който този човек попадне, влезе в през границата ни, да бъде поет през някакъв процес, който или да му намери място в обществото, или да намери разрешение за неговия проблем, а не просто той да бъде затворен в някакви беженски, някакъв бежански лагер или да бъде фърлен в затвора, просто защото е нарушил държавната ни граница. На тези хора нека да им се осигурят условия да учат български, да могат да бъдат част пълноценна част от обществото, защото ние като ако гледаме супер егоистично нещата, като общество може да изчеме много полза от работна сила, която влиза в държавата. И защо трябва да се държим негативно към хора, които, от които след време ще зависи дали пенсията ни ще е 200 лева или ще е 500 лева. Просто защото ще им, економиката ни ще е по-добре или по-зле. И, и имайки предвид, ако вземем пример от цяла Европа, там има много по-развити политики за това нещо. И резултата се вижда. Ни от някои от най-силните економики имат много отворена политика към миграцията и към мигрантите като цяло. Ти имаш интервю с един човек, който работи много близко с тях и реално неговата гледна точка би била много интересна да се чуе сега. Да, сега се чуем гледната точка на пастор Иводор Ковачев, който от дълги години се занимава с мигранти, основно от ирански происход. Нека чуем той какво мисли. А, мигрантите са през последните 10 години много важна част от нашето общество, колкото и се опитаме да се затваряме очите, а, така че те присъстват. Някои от тях присъстват законно, някои от тях присъстват незаконно. Има хора, които по улиците на София бродят а, с документи, но има такива, които просто са пуснати, не отказват да се преберат. Обратно в страната, от която идват и не искат нещо освен достоен човешки живот. Така че те са част от нашето общество. Ние се опитваме да отидем при тях, като искаме да, да разберем техните проблеми. Искаме да им помогнем на място, на което се намират. Техните проблеми не са само храна и е облекло. Те са и морални, емоционални. Така че това, това е нашата, нашата работа. Не може да, да кажем, няма ги. Те са там. Значи, ако те са там, какво може да направим за тях, с тях и чрез тях? Как стават част от обществото? Как се включват в обществения живот? А, те са част от обществото, първо защото живеят в България, второ а, имат нужда от хляб, имам предвид храна, следователно те трябва да си намерят работа. Когато са без документи, тая работа в повече случаи е незаконна. А, също така те трябва да, да има къде да живеят, а, трябва да имат квартира, но понеже някои от тях не имат документи, много случаи не отиваме и... А, залагаме нашия авторитет пред наемодателите, най за да може тия хора да не спат на улицата, да бъдат настанени някъде, да живеят. Същото правим и когато те трябва да започнат работа. А, понеже как се почва работа без документи. Така че ни отиваме и казваме а, те могат да помагат във всичко, бихте ли им помогнали, като им дадете възможност, те да ви помогнат, като работят някъде наоколо в двора, в фирмата или нещо такова, и накрая на месеца да им платите нещо, за да могат да живеят достойно. Всъщност, самите мигранти включват ли се активно в дейностите, които правите? Те са част от нашите доброволци. Около, около мене, може би, перманентно има около дестина такива които а, биха искали да са в помощ. И а, ти можеш да видиш а, един такъв човек, който гледаме с страх дали ни нападне, как всъщност е готов да ни носи чантите, да ни пазарува, да ни чисти. Да... Някои от тях са супер интелигентни и те могат да направят неща в помощ на, на, на всичко, от което имаме нужда. И интересното е, че те са готови да го направят. Няма нужда, благодарни са, няма нужда да ги натискаш, да ги манипулираш, за да го направят. Те са хора, бе хора. Ние нямаме никаква политика, наистина, за тези хора, mm -hmm. което засегна, съгласен съм. Да, тези хора влизат, хващат ги, вкарват ги в затвора. До там, добре. Направили се нещо негално, издържават си присъдата, така да го кажем. Проблемът е след това обаче. Проблемът е, че тези хора, тъй като нямат лични карти, нямат документи, те са да. нелегални, а, на тях не може да им се издаде реално или не им се издава, защото процесът е явно много или е сложен и на никой не му занимава да го улесни. Те остават без документация. Да. Тези хора реално не съществуват в нашата република България. Те не могат да имат работа, защото не могат да сключат договор. Освен не могат... ако не е на черно, което развива да. сивия сектор, никой не е печели от това. Да. Не могат да имат банкова сметка, т.е. не могат лесно да отидат до магазина да си подадат. Отново не могат да имат работа, защото малко са реално хората, които са готови да ти дадат пари на ръка. Никой да. в наше време не държи. И те като на ръка. са пари на ръка са по-малко и ти нямаш дори осигуровки. Да. после. И по-големия проблем е те наистина не участват в това общество пълноценно. Да. Те са тук, стоят си, те Ние дори правим да някакви искат... мерки, да. само за да могат да кажем, че да, правим нещо за тях. Да. Те дори да искат да бъдат реално част от обществото, те не могат да бъдат. Сблъскат се супер много трудности. Има хора, които успяват някакси. Обаче да. той е с много жертви, с много саможертви, с много трудности. Нужно ли е да е така? Едно просто, сравнително просто решение на хартия те да се легализира по някакъв начин тази миграция, да им се дават документи, да, има да се процес. води статистика. Да има, като има статистика, държавата може по някакъв начин да отдели собствен бюджет за тях. Mm -hmm. Да има реален план за какво ще става с тези хора, след като те вече са тук. Защото ние не можем да спрем миграцията да. в реален случай. То... Света се развил, развил благодарение на миграционните процеси. Точно така. Не, че нещо извинява, тук са били славяните Ханко брат, какво. Ако някой му е казал: Не, не, you can't pass, не мога okay. да дойдеш тук. Няма има България. След като има бюджет, има план, има статистика, тези, тази, тези мигранти могат да бъдат преразпределени както вътрешно на държавно ниво, mm -hmm. така и между самите държави. Да не включваме само Европейския съюз. Изцяло те са тук. Те ще останат. Не можем да. да ги изгоним, не можем да ги върнем, защото няма къде, те, няма документи. Не, няма документи, не може да няма къде да се върнат. забравяй много. Военните конфликти, където са така: Как ще го пратиш обратно, човек, който дошъл от там? Така че да, документи, работа, банкова сметка, бюджет. А, ако може да го обсъдим, някакъв ясен процес, като дойдеш тук и нали, търсиш убежище, какво се случва с тебе? А не да си оставя на произвола на съдбата да. и да, да, да се опитваш да намериш някоя институция, която да ти помогне. Това е една много обширна тема, която ще заседнем в следващите ни епизоди, но мисля, че стига толкова. Аз съм Влади, това беше Крис. Рубриката Що е то? Кристияне, сцената е твоя. Липсата на комуникация поражда липсата на разбиране, което поражда расизъм. Помислете. Ей, след тази бомба, чао!